Здравейте хора, днес ще правим видео с моя приятел Наско. Кажи здравей. Здрасти. Абонирайте се за канала, лайквайте и пишете долу в коментарите какви видеа да правим. В момента ще направим нещо като малко турнирче, което ще се състои от 3 рунда. И който победи първия, нали, побеждава. Ако и втория победи същия човек, побеждава целият турнир. Ако, например, нали, Наско победи следващия рунд, отиваме на финал. Наско, пращай покана. Добре. Ето, Наско прати. Между другото имам промени в отбора. Сега ще ги видите, нали, той ще излезне. Сложил съм Санчес вече, имам като КФ, май, какво беше? Мисля, че КФ играеше. И това е отбора на Наско. Сега ще излезне и моя. Ето го Санчес, обаче аз защо не съм направил това с страйкъра, дето е тиммейтите, ама нищо. И матча почна. Първа атака, дали първата атака ще бъде за Наско? Невероятно да. За него Федерико Валверде. Хора, пишете дали искате още такива поредици с приятели. И сега, дали това ще е първия гол? Не. Не. Наско, какво млъкна? Какво стана? Не знам, какво говоря. Къв такъв? И сега хора владеем топката. Аз с Санчес. Дали ще има тук пас? Мале, на косъм беше да влезе. Отнема топката Наско. За него Ник Уилямс. Какво прави? Тук пауършота. И вратаря ме спасява. Добро спасяване. Санчес. Хора, в това видео ще има наказание. Ще го пратя на шорт след това. След видеото ще измислим какво ще е наказанието за загубилия. И каквото е наказанието, ще го измислим и ще го пратя на шорт в канала. Да видим дали ще е интересно наказание или тъпо, не знам. Невероятно тъпо. Защо тъпо? Как го казва? Най-вероятно тъпо. За какво да е готино? Дали се пробва задна? Това беше готино. И така, хора, първото по време мина. Точно като правих атака. Да, идеално. Направо ще си почнем да съдим рефера. Тук ще ходим до компанията на FC, да ходим да съдим реферите. Хора, може би утре отново ще има видео. What? Това беше малко тъп гол. Това е странно. Наско, млъкнал си, направо почти нищо не казваш, човек. Сега казах буквално. Нещо, малко. Какво искам да говоря? Роналдо е най-добрият играч, който е вярно. Окей. Гол. Санчес карва. Хора, пишете какъв нападател да си взема, защото в момента ми е нужен такъв.
Пишете ми за мен какъв калф да се взема, защото Добре. калфът се пътя. За сега поведохме Наско. Да видим дали това ще е победа за Наско или за мене. Първият матч в турнира. Наско тръгва с топката, Делих му е отнемал Лукас Васкес към Санчес. И какъв финес от страна на Ник Уилямс. Това май ще е моя победа. 73-та минута, но не ми се вярва да вкараш 2 гола за толкова малко време. Но всичко е възможно. Правиш атака, център... О! Bicycle kick defense, Наско! Да. Роналдо bicycle kick defense. Обаче не беше Роналдо, а беше Матеас в тази ситуация. Да. Ето пак Матеас се намасва, хора. Варга. Тук не трябваше да подам така. И хора, ако не знаете на английски какво е Bicycle Kick Defense, това означава задна ножица, така. Почистване, смисъл... Почистване. Да, почистване. Чай, че блокирах. Извеждане по-скоро. Нещо подобно, да. И първият матч от турнира е за мен. Сега аз ще пратя покана, ще играем на моя стадион. Окей. И хора, ако достигнем 100 абоната, може би ще направя видео с някой от тези абонати. Може би, ако стигнем. Което... да е възможно. Почва втория матч. Ето, моя... Да. Ако направим изравнение? Ако направим равни, финала. На финала, който победи, ако и там сме равни, играем още един матч. И ако сме отново равни, играем още Да. Така ще. до безкрай. Да. Ако постоянно правим равни... Чакай, щях да кажа вярни. Човек. От равни щях да кажа вярни. От тук Роналдо. Намесва се вратаря. Оттам Наско много не ми се вярваше да вкараш. Ма, нищо, все пак се пробва. И си дарил. Санчес. Трябва да потърся някой. Тони Крос. Пашна гол. И гол. Ясно. Тони Крос вкарва. Ако и този матч го победим, то другия няма смисъл, защото... да. Аз съм те победил. Като цяло. Но пък все пак може да изиграем матч за видеото, все пак. Да, просто така. За кеф. И хора, пишете долу в коментарите какъв друг фин да си взема за 1000 джема, че аз съм сам с този open up fake shot. Трябва ми финт. Аз с доста финтове. Да, ти си с доста, обаче аз играя с единствен и то е open up fake shot, човек. Аз играя с 3 финта. Ти играеш с 3... Уахуи! Изчистваме топката. Варгас към Ник Уилямс. Ник Уилямс към Санчес. Санчес дали ще успее да потърси някой? Като гледа не. За късмет остава топката при нас, обаче този път няма да се получи. И по време точно пак като Наско в реатака.
Сримрев. Точно така. Фал за Наско, явно. Въвър за Наско. Дриблира той и Лукас Васкес изчиства топката. Матеас към Варгас. Трябва ми май нов нападател наистина. Човек, какъв е този шут, бе? Офа! Уи, такъл. Такъл. Кристиано Роналдо. Нико Уилямс. Нико Уилямс отнема топката. Делихт. Санчес. Ох. Нико Уилямс. Лукас Васкес. Тони Крос към Варгас. Към Родри. Трябваше да подам на Нико Уилямс, беше сам. Нищо. Наско май аз ще победя, като гледам. Тъй, че май наказанието ще е към тебе. И сега дали ще има още един гол на Варгас. Ай, Наско. Добре, хора, ще ви пратим шорт. Как? Какво? Лошо се чуваш. Наско, лошо се чуваш. Виж, може да направим още 2 мача и да видим, нали, някой дали ти ще победиш или ще се изравним. Искаш ли? Не знам. Що пък не? Знаете? Ой, хора, ще направим още явно няколко мача. Колкото трябва. Аз ще пратя покана. Това път, че ще се редуваме. Да. Влезнах в настройки. Без да искам. Хора, също пишете в коментарите да направи ли видео как игра в Fortnite от телефон и каква съм нупка от телефон. Може да го направиш с мене? Да, може. Мога и с много приятели да направя видео. Как игра в Fortnite от телефон. Може. Да, може. И хора, почнахме третия матч. Аз го каза, че ще правим още 2 матча за видеото. Дали ще се изравним или дали колко ще спечели? Да. Нали знаеш, че ако аз го победя, то няма смисъл повече. Нали знаеш? Да. А все пак просто може да пиеш да изиграем. Добре. Това не беше лошо. Абе, ставам черен екран. Добре. Да, малко тъпо. Лукас Васкес. Стопката към Санчес. Санчес се обръща. Още Нико. Какво? Изкамали просто напред. Защо бота ми просто изкамали? Бота. Играча, че бе, не бота. Не бе, аз за малко бях на ауто. За много малко. Наско праща топката към мен. Аз съм с топката. Варгас губи топката и има фаул.
Какво ще се случи? Дали Наско ще вкара финес? Не. За сега да. Хубав пас. Матеас. Подай бе, какво се бавиш 5 часа? Блак. Чули? Фал? Ред карта. Червен картон. Какво? Мале? Мале. Матеас бележи. Хубав гол от фал беше това. Наско видя ли? Да. Бележим едно на много за мен. Миналия ми акаунт с Спрингбунг, ония гол. Да. Искате ли да хора след този матч ще покажа миналия акаунт на Наско, където е 9-9 overall. Защото просто телефона му се развали и трябваше да си смени телефона. Защото той не искаше да се отваря. Дори да беше зареден на макс. Да, мен просто не се... Наско хората не могат да те чуят. Окей. Вече могат. Давай, казвай. Мен просто не ми се включи. Аз опитах да го заредя. Опитах да сменя всички зарядни. Опитах на друг контакт. И да, ще го покажа след този матч. Той на този матч обаче май ще се загубиш. И ти ще изпълняваш май хубавото. Санчес. Тони Крос. Кроси. Какво? Нашко фрижал така жетон ли получи. Сега дали ще успее пак хубав шут да направя? Накосам. Хора. Да видим. Сега Наско на ауто ли си? Бе, тук съм. Добре. Какво прави Федерико Валверде? Не знам. Добре, тук бях тук. Окей. О! Наско, май ще загубиш този матч. Варгас. Не, вратара спася. Мисля, че това... корнер. Ето. Да, корнер имаше не. Да. Главичка от Блак. Наско губиш, ти ще бъдеш с наказанията. Ще ви го пратим на шорт, хора. Сега, след видеото може би ще го измислим. Но ще изиграем още един матч за вас. И аз загубих. Да, загуби. И, Наско, ще трябва да изпълняваш едно хубаво наказанице. Какво? Дай. Ще го измислим след видеото. Сега аз ти пращам покана.
Може би хора, това ще е последния мач за видеото. Все пак отново ви казвам, абонирайте се за канала, лайквайте, пишете коментари за още такива идеи и видеа и поредици. Колко това? Да. Чакай да се пише. А кога да го направим този челендж? Може би след видеото ще го направим на шорт и ще го изпратя в канала. И хората ще го видят. То принципно ти ще го изпълняваш, че сам видиш как го правиш сам. И така, хора, това е четвъртия матч и последен може би за видеото. Вот. Давай. Майко човек. 1000 човека се струпват на един. Варгас! Наско, сещаш се оня път, де ти бях карал такъв гол. Де ти направиш шпагат и буквално ти вкарах. Това беше много тъпо. И хора... О, бра... Колко пъти ще отнема топката? Нико Уилямс, Нико, свине си спасяване. Сега. Оп. Човек, what? Сега Дембеле. Варга, защо е толкова назад? Дай вратаря. Тръгвам с вратаря, Наско. Тръгвам с вратаря, хора. Това е за вас. Това е за вас. Тръгвам с вратаря, ама какво че ще става? Нямам вратар, Наско, можеш да шутиш. Не. О! Добре, някак стана нещо. Не ми вкара. Сега вратаря ме е на врата. Че няма какво да става. Варгас. Ти си Кристиано Роналдо. И не вкара. Точно сега ли трябва да спре този тъпия рефер? Еми, не знам, нямаш късмет. Явно. Нико. Хора, пак го правя за вас. Няма да го правя. Кой да потърся? Аха, ето го Санчес. Наско, сеща се, кой мач беше изкара 2 жълти картона. И да изкара червен накрая и без един играч. Санчес! Бележи. Един път, като играх на моята FIFA на PlayStation, а? Да, 5 червени картона. 5 червени картона? Наско, прави си микрофона, за да могат да те чуват. Чувам ли? Я пак кажи нещо. Нещо. Добре. Чува се. Разкажи им. Не се чуваш. О! Това беше тъп гол. Нали, точно като щеш да направя червен картон, то рефера ми даде. Да. И някакво толкова много червени картони имах, че играта на 73-та минута. Те изкара на 73-та минута. What? Човек, защо играча ми се изкамали? Аз исках да подам.
Фал няма ли? Не знам, те май докоснаха само топката. Как Роналдо, какво прави, бе? Спасяване. Воу. Моля. Нали този матч ще победя? Еми, Наско, аз те победих с 4 от 4. Еми, хора, това ще е за видеото. От мен и Наско, чао. Абонирайте се за канала, лайквайте, коментирайте за още такива видеа. Чао. Чао. И до скоро виждане.